моля, Святи Отче, в мощното име на Твоя Син Исус, за службите, които ни предстоят в България, за Твоето помазание и сила да е там. Имаме нужда от Твоето действие на тези служби. Твоя Свят Дух да бъде там, да говори чрез откровение и да действа със силата си. Моля те, никой, който ти искаш да бъде изпратен на службата, да не бъде спрян от никаква лъжа, никаква измама, никаква хитрост на Сатана. Сатана да не може да спре никой да дойде на богослуженията ни сега в България. Аз те моля в името на Исус. И нека молете се с мене за това нещо. Просто Сатана да не може да спре никой, защото той измисля различни неща, за да може да различни задължения, ангажименти, може да ви се обадят хора. В последния момент може нещо да се окаже, че има нужда да се направи и така нататък, само и само за да не дойдете на службата. Но Господ има нещо приготвено за вас. Господи, аз те моля да не може по никакъв начин врагът да излъже никой брат, никоя сестра. Всеки един, който ти си определил да дойде, Господи, нека да дойде. И всяка пречка, всяка спънка, всяка верига от Сатана, която има за цел да спре брат или сестра, или дори човек, който не е брат и сестра, но има нужда от спасение, освобождение, изцеление, ти си предвидил да дойде на богослуженията. И ти искаш това да стане. Нека да бъде твоята воля. Твоята воля да бъде изпълнена в мощното име на Исус Христос. Не волята на хора, не волята на Сатана. Аз те моля в името на Исус за твоята милостива ръка върху всеки един брат и сестра. Всичките служби, които имаме да проведеме, твоето действие да бъде там. Не искам нищо човешко, нищо от мене. Искам пророческо откровение и мъдрост да даваш. Пророческо откровение и същевременно силата на Святия Дух, която да върши чудеса. И вчера получих едно свидетелство от една сестра. Аз благодаря на Бога за това свидетелство за изцеление на едно дете от някаква много странна болест. И тя каза, че Господ ти открил за чудеса, че Господ ще започне да върши чрез служението ни. Аз благодаря на Бога и аз го искам, и аз го вярвам. И се моля за това в името на Исус, се моля с вяра. Знам, че Божията воля. Чудеса и пророческо откровение. Пророческо откровение и чудеса в името на Исус. Така че всяка спънка, всяка пречка, всеки камък, който Сатана поставя, за да ви спъне, да не можете да дойдете на службите, нека да се премахне. Обещанието, Псалм 91, ще заповяда на ангелите си за теб да те пазят във всичките ти пътища, на ръце ще те вдигат да не удариш от камък ногата си. Така че, Боже, аз те моля, никой да не може да бъде спрян от Сатана, нито от човек. Само нека твоята воля да бъде изпълнена. Отвори врати, които са затворени, развържи веригите на затворници, които са вързани, онези, които са в тъмница, в тъмнината, в тъмната и мрачна сянка, долината на мрачната сянка, освободи ги и ги докарай, Господи, за да може да им послужим в мощното име на Исус. Освободи Твоето Слово, както е писано, изпращаш Словото си, изцеляваш и освобождаваш от гробовете.
в които лежат. Сега се молим, Господи, за ония, които са болни от рак, тумор, миоми, кисти. Аз те моля Твоята изцелителна сила да бъде на това място, чудотворна сила и да разрушаваш хомота на смъртта, защото Исус Христос е възкресението и живота и Исус има ключовете на смъртта и нада. Така че аз ти благодаря и искам смъртоносните болести да бъдат изцелявани. Толкова хора са мъчени от смъртоносни болести. Молим те, Господи, в съгласие, братя и сестри с мен се молят тази молитва в съгласие. Ние се съгласяваме и искаме Твоята изцелителна, освободителна и чудотворна сила на богослуженията в мощното име на Господ Исус Христос от Назарет. Рак, тумор, киста, миома. Христос умря за греховете ни. Христос умря, за да поеме нашата смърт. Христос умря, за да понесе нашите болести, нашите немощи. И всяка сатанинска верига в живота на хората. Има хора, които са ментално-умствено болни. Хора психически болни. В името на Исус освобождение и изцеление да дадеш. Освобождение и изцеление на тези, които са болни, умствено, психически, да бъдат изцелени и освободени. Моля те за болни, които са двигателната им система е болна, хора парализирани, болни от двигателни болести, артрит, ревматизъм, остеопороза и всичките останали порози, всякакъв вид парализа в мощното име на Исус Христос, уния, които са на колички, уния, които са на носилки или които са в леглата си, Господи, аз те моля за изцелителната ти сила да ги изцелява и освобождава от тези болести. Хора, които са болни от различни сърдечни, вътрешни болести, сърдечни, вътрешни болести, болести на кръвоносната система, болести в главата, в тялото, в крайниците, навсякъде, да бъдат изцелявани, глухи уши да се отварят. Глухи уши да се отварят и слепи очи да проглеждат в името на Исус. Моля те, Господи Исусе, моля те, Господи Исусе, за Твоята сила да докосва хората, учини, водини, дай вяра на служенията, дай присъствието на Святия Дух, да се разрушават делата на дявола. Аз очаквам ново начало, очаквам нови неща, благословение от Твоя страна. Хората пъшкат под хомота на болести, хората пъшкат под хомота на демони. Моля те, Исусе, Господи, освобождавай и изцелявай народа в името на Исус. Нека да стават от колички, Господи. Нека да бъдат изцелявани от всякакви болести в мощното име на Исус Христос от Назарет. Се моля за Твоята чудотворна сила и също те моля за множествена склероза да изцеляваш. Ето толкова прекрасни души, Господи, са болни от тая множествена склероза. Искам, Господи, да ги изцеляваш в името на Исуса Христа. И моя приятел Еди, и толкова други има, Божи, които са болни от тази болест, имат нужда да бъдат изцелени от тази болест. В мощното име на Исуса аз те моля ти да ни научиш как да се молим и как да служим на тези хора, болни от множествена склероза. В името на Исус. Тези, на които са им махнали един орган или липсва един орган или друг орган, както например оперирани и махнат бъбрек. Аз те моля, Господи, ти да даваш творчески чудеса. Там, където няма бъбрек или друг орган, да даваш орган на това място. Орган, човешки орган ти да създаваш в тялото. Например, бъбрек, който липсва.
Моля те да изцеляваш и болести като свързани с щитовидната жлеза, на които са оперирани и махнати щитовидните жлези. Аз те моля нова щитовидна жлеза да създаваш. И също така те моля, Господи, тези, на които е премахната жлъчката, нова жлъчка да даваш, Господи, в името на Исус. Искам всеки рак и всеки тумор да изсъхва от корени, да умира и да не дава никога плод. Моля те, Боже, дай ни силата и властта да се молим и да побеждаваме всеки рак, всеки тумор, миома, киста, да се изцеляват хората. И цялата слава обещаваме, ние обещаваме да даваме на Тебе славата. Цялата слава отдаваме на Тебе. Аз и моите брати и сестри, всички на Тебе славата ще отдаваме. Няма, Господи, да се въздигаме, няма да се възвеличаваме. На Тебе славата отдаваме, Господи. Но моля те Ти да се движиш и да действаш в хората. Моля те да се движиш и да действаш в хората. Ставни проблеми и болести да изцеляваш. Костни болести и проблеми, гръбначни. Гръбначни проблеми и болести. Ти да изцеляваш в името на Исуса Христа, гръбначния стълб на хората да изцеляваш. Аз те моля в името на Исус. Астма, бронхит, пневмония, грипове да изцеляваш, Господи. От вируси да изцеляваш. Болести на кръвоносната система, болести на имунната система, автоимунни заболявания, Господи, да изцеляваш, те моля. Карбабаши, калабабате, ферибика. Да изцеляваш дори и сега, чрез това видео, докосвай хората. Докосвай хората, Господи. Дори чрез това видео. И вие, докато гледате това видео и се молите заедно с мене, служи си ръката на болното място, и смамри тази болест, заповядай на тази болест да се махне, заповядай на тази болест, нека тая планина да се хвърли в морето в името на Исус, нека тая болест да се хвърли в бездната, в мощното име на Исус, тази болест вън заповядаме, заповядай на болестта да си отиде, в името на Исус, заповядай на болестта да си иде, изхвърли от тялото, заповядай, говори според Марк 11 глава от 22 до 24 стих. Кажи, не те искам вън от мен, в мощното име на Исус. Служи ръка на болното си място. Едната ръка служи на болното си място, другата ръка служи на Библията като точка на контакт с вяра. Върху Божието Слово служи другата ръка. Върху Божието Слово като точка на контакт. Като точка на контакт. Едната на болното място. Другата върху Божието Слово. Или едната на болното място. Ако нямаш Библия в ръцете си, другата на екрана служи. Другата служи на екрана като точка на контакт. Да получиш изцеление в името на Исус. В името на Исус и аз. Ето, в името на Исус се моля за вас. Бъди изцелен. Бъди изцелена. За детето да бъде изцелено в името на Исус. Нека огънят на Светия Дух да слезне върху вас. Огънят на Светия Дух да слезе върху вас. Заповядвам болест вън от тялото. Немощ вън от тялото. Смърт вън от тялото в мощното име на Исус Христос. Нека огънят на Светия Дух да слезне върху вас. Нека огънят на Светия Дух да слезне върху вас. Бъдете изцелени в мощното име на Исус. Бъдете изцелени в мощното име на Исус. Приемете изцеление. Приеми изцеление. Започни да изповядваш твоето изцеление. Започни да благодариш на Бога за твоето изцеление. Започни да изповядваш победата. Аз съм изцелен в раните на Исус. Аз съм изцелен в раните на Исус. Аз съм изцелен в името на Исус. Аз съм свободен чрез Исуса Христа. Аз съм свободен в името на Исус. Аз съм свободен в името на Исус. Аз съм здрав в името на Исус. Мога да ходя, мога да се движам. Здрав съм. Стани и ходи в името на Исус. Стани и ходи в името на Исус. Започни да се движиш в мощното име на Исус Христос от Назарет. Приеми своето изцеление.